Очистване от дяволското коварство. Защото на Тебе подава всяка слава, чест и поклонение. Отца и Сина и Святия Дух, сега, винаги и во веки веков. Амин. Господа, да се помолим, Господи, помилуй. Господи, който се вели по творчески замисъл и чуден по дела, създателя на всички видими и невидими твари. Ти пази завета си с милостта си към уния, които Те обичат и спазват Твоите повели. Ти приемаш умилите сълзи на всички, които са в неволя. Ето защо, за да не оплаши със своя вид, Ти си дошъл в образ на раб да дадеш наистина телесно здраве, казвайки: ето Ти оздравя не да игриш и вече изкълчи се си направил здраве очите на слепия, и когато си заповядал да се умия с дума си направил да ви е светлина. Ти рушиш основите на вражеските сили, ослажаш солиното море на Твоя живот и укрепяваш вълните на бедоносните чувствени наслади. Сам Ти, човек кровицари, който си няма да се облечем в снежно бяла одежда, чрез вода и дух изпратени, чрез вкусването и поръсването става вода Твоето благословение, което да служи на тия Твои ръби, всички ръководители, треньори и играчи. За тяхно душевно и телесно здраве по молитвите на Всепречистата наша Владичица Богородица и всякога Дева Мария, със силата на честния и животворящ кръст, защото на Тебе подобава всяка слава, чест и поклонение. На Отца и Сина и Святия Твой Дух, сега и винаги и во веки веков. Амин.